Здрасти. Здрасти. Един час в интернет или един час в библиотеката? Ами, по-скоро в интернет в момента седи така въпрос, не че дори не е и въпрос толкова на избора, ми просто е по-удобно. Да. Нещо, в което мрежата е незаменима. Ами, че примерно за едно кликване отиваш на другия край на света, примерно, и влизаш нещо, дори с тия новите, можеш да видиш някое място, как изглежда в момента, в реално време. Онлайн. Да. Модерно. Какви са хората, които не могат да живеят без интернет? Нямам представа. Добре. Не познавам такива, чакайте, да не могат да живеят. Да. Как ще обясниш на човек, който е бил 20 години на самотен остров, какво е интернет? Не бих могъл, предполагам. Да. Не знам. Кое е откритието, което ще измести мрежата? Може би вече, ако след време се намери начин да те пренасят, телепортацията, примерно, да те пренасят на определено място. Сигурно това е. Да живее с едморката на Блейк. Да. Да. www, ало или give me 5, как общуваш? Първото какво означава, дори не знам. www. Да. Окей. На жаргон. Да. Не, нито една от тия. Не. В смисъл, аз си общувам. Предпочитам да общувам по принцип с хора на живо, отколкото в интернет не съм от тия, дето чатът. Нали, сега да кажем, понеже брат ми е в чужбина, в Япония, далече, и скайп е чудесна възможност да се чуваме всеки ден и си говорим за някакви ежедневни неща, сега сме си. Да, вкъщи. Телевизора или компютъра би изхвърлил? Може би, ако трябва да избирам, аз съм по-старомоден и бих изхвърлил компютъра. Въпреки, че сега пък свикнахме. Доста време вече имам интернет. Не доста време. Една година и нещо имам интернет и не знам. Ще се замислиш. Да, ще се замисля. Какво количество интернет е вредно за здравето? В никакъв случай. За мен, аз по принцип не седя повече от час и половина-два в интернет. Даже... Тоест пред компютъра, нали, мога да седя, нали, да кажем, по 3 часа, да кажем 2-3 часа, но в интернет специално час и половина-два максимум. Има ли случай, в който си почувствал силата на www? Да, много. Ежедневно дори, с това, което казах преди малко, нали, че примерно аз понеже съм музикант, да кажем, искам да интересуваме нещо, да кажем някоя група, натискам www, каквото ми трябва, да кажем много често в YouTube напоследък и гледам видеа на групи, интервюта и такива неща. А преди да имаше мрежата, към кого задаваше въпросите? По принцип и до ден днешно, нали, въпросите, които са свързани с това, което правили с музиката, чета списания, нали, и там търся отговорите. Иначе задавам въпроси на най-близките си хора. Нали. И на брат ми много, тъй като той е един ходещ речник. Специално някакви въпроси за език, да кажем, към него съм се обръщал. Кое е най-важното нещо, което си научил от интернет? Не знам дали има едно най-важно. Всичко ли е възможно в мрежата? Не. Колко струва целият интернет? Не знам, много пари. Или е безценен, да кажем. Пиратството в интернет полза или вреда? Аз също съм от тия, които пиратстват. Смисъл, сваля съм си албуми от интернет и по-скоро съм за, тъй като така или иначе, аз като фен, нали, на музиката, на групи, свалял съм си някакви албуми, признавам, обаче в същото време, примерно, отивам и на любимите неща, които ми харесват, и си купувам и оригиналните дискове, тъй като това е съвсем различно, нали, да имаш. Така че по-скоро е от полза. Хард диск или хард рок? Не знам, хард рок по-скоро. Да очакваме ли следващия ви албум по интернет? Възможно е, да. Не знам. Кое е първото нещо, за което се сещаш, когато чуеш интернет? Първото нещо. Самия факт, че сега дори като ми зададе въпроса, така не ми изникна първо нещо. Не знам. Знаеш, добре. Имаш ли най-ярко преживяване в интернет и ако да, какво е то?
Едно нямам най-ярко. В принцип всичките неща, които казах по-горе, нали, робя се в сайтове, всякакви. Концерт по радиото или по интернет? По интернет, ако има възможности да го гледам, особено интернет. Да. Добре, мерси за това интервю и успехи. Мерси, аз.